Здравейте, приятели, аз съм Боян от Scorpion Games. Не яш картофа с захар. Аз съм Боян от Scorpion Games и това е братовчет ми Калян. И ние ще направим колко добре я познаваш. И да започваме. Аз ще те питам първия въпрос. Не въпрос, на миналия клип той се изложи на 9-та минута, спря клипа, де трябваше да изяде този гаден картоф с захар. Тъй че, давай, млади. Гълтай! Оле, гълтай! Отиди да пиеш! Отиди да пи студен чай. Айде бе, къде си? Дай. Глътна го. Така питай мен. Супер гнусна, Бога. Вече не ми задавай такива. Добре, хайде, давай. Гнусни неща. Айде, давай. Добре. Има ли игра? Според тебе печелил ли съм строил ли съм Спонж Боб? Да. Не. Не, строял си само гъба. Да, само гъба. Не. Yes! Айде, не, сори, трябва сега аз да те питам пак. Това беше... Сега е първия въпрос, добре. Да сега ти задава само лесни. Кога ми е рождения ден? Ма питам. И знаеш кое? Не. Пак сега те питам. Мама, това не може. Така, ти ми... това не е моята награда. Да, това беше миналия клип. Ти пак не го запомни сега. Искаш кетчуп и захар? Кетчуп и захар, кетчуп и захар, кетчуп и захар, кетчуп и захар. Не мога сега, не. Ето го. Не се направи едно друго. Къде бе? Лед ли? Защо? Ще яде лед. Да. Ще изчакаме. Моля ви, абонирайте се или харесайте това видео. И кажете ми откъде си взема интро и аутро за след видеото. Ще снимаме скоро и на компютрите Mineplex. На Mineplex ще снимаме. Айде, захари, кетчуп. Айде. Чай, захар има. Има, ето това, виж. Добре, чакайте захарата, чакайте да видим. Това беше кетчуп и захар. Късно ли? Той свикна. Защото миналия клип го накарах отново. Така, питай ме. Аз се писам. Хайде бе! Добре, чакате. Поред тебе... Чакайте, да си измисля. Поред тебе игра ли на Survival? Games? Не, Survival. Коята игра? Просто Survival, това не е игра. Да. Не. На Survival Games играеш много. Играеш. Игра на Survival Games на друго. Не, на другото. На Survival с дете може да сам играеш. Самостоятелна игра. Тази игра ние знам тъй, че да. Давай, нов въпрос. Съжалявам това, ти не си ми казал нищо такова. Поред тебе, казвал ли съм пица, че е една къща склад? Кажи.
Според тебе казвам ли съм една пица, че ще спала по един път? Че не ми хареса и казах, че е така. Да, кучиш колака, да, на нова година. Няма да ми предизвикаш отново. Но сега да и сега пак съм малко да се обясня. Аз като направиш, ти не отговаряш на въпросите. Ти задаваш едни и същите, да, ще ги знам. Задах едни и същи, защото ме налепа си пряк клипа. Няма. Пица и захар. Малко пица с захар. Аз трябва да ме отговоря. Верно бе, чакай, аз направо челенджа дадах. Питам та. Колко клипа имам на Far Cry 4? Един. Не, 2. 3 даже. Сега ми покажа един. Аз ти показах в Dishop един как играе изобщо. Как играя. Имаше само един. И без това аз ти показах 2. Не си ми показа само един. Добре, айде друг въпрос. Ще започвам ли поредица на Агарио? Да, ти си почнал. Не. Нали снимаше? Това няма да е поредица, защото няма нива. Това няма да правя поредица, ще играя малко понякога. Да, е друг въпрос. Ма без поредици. Да, е друг въпрос. Сори. Аз откъде да знам? Извинявай, да не си отговарям. Айде нещо лекичко ще. Сега пак съм я призеля и вече му заболя корема от тебе. Диарио. Едно пакетче захар да го. Така. Ама не да изядеш пакетчето захар! Карай! Това са добре, Бориса. Айди, давай, сега ти му опитай. Това ти е последния въпрос. Аз стоя тук. Айде сега кажи. Това е мой последния въпрос. И дай Боже да позная. Според тебе аз се победих на жена там. Да. Не. Кой би? Сега кажи. Що не играете? Да идеш една стопка сняг. Да, бе, как ще ям сняг, бе? Бягай от тук. Добре, айде. Първам да дам и вземам. Дай нещо. Да. Сетих се. Сети ли са добре? Да ядеш пица с кетчуп, захар и майонеза. Добре. Ама цяло почва ли? Не. Добре. Това ще е кетчуп, захар и майонеза. Майонеза. Къде го взема, парче? Ето ви е майонезата. Айде, бе! Айде, бе! Чукни го отгоре. Айде, бе! Тъпо! Айде, бе! Вече знам заглавието на клипа. Борба с майонезата. Сега отвори това долу. Отвори го, бе! Отвори го, не да го блъснеш. От той като сметана това, бе. Това не е става. Това е тук няма отпочи. Така, 3, 2, 1. На мен ми даде, аз ядах всичко с захар. И дори си хълто.
Те ми каза да ядеш захарта и аз ги ядех. Има ли? Не. Да, приятели, това беше от нас. Ние бяхме Scorpion Games и чао!